Agustuk. Кое не мога да скоростта или водата ти свирят отзад негри? Не, може ще ме санкционират заради твоите негри, като не щеш да направиш къстъм бит. Бате, обещавам ти, до края на годината ще ти направя. До края на годината. Е, на тази 2020. Здравейте, твичери. Днес отиваме да търсиме бебе штуки. Малки штуклета. Може и да излезе и нещо по-дално, не знаем. Надяваме се да хванем поне бройка да има. Условията никак не са подходящи за риболов. Миналия опит завърши с неуспех, защото дори реката беше замръзнала. Тук поне се надяваме да е размръзена реката и да направим някакъв риболов. Но така стоят нещата около София. Ако за първи път попадате на канала, само единствено за риболов, абонирайте се, натиснете камбаната и очаквайте те първо още и още по-готини видеа. Хедшот, първото штучи. Първото штучи го фанахме и на удар. Хванахме първата рибка. Супер малка е, но рибка. Една от тървахме доста по-едра. Още в началото с първото мятане, второто. Хванахме добър пайк, но се откачи в една дупка между папурите. Като прибрах куката вътре в самия силикон и я заболох, така че я се активира само при захапване. Ето го и бебенцето. Четите си, хора, това штуче става огромно. Може да стане до метър. Да го върнем обратно. Тук е доста рисково, така че ще го метнем от тази височина. Ай. Значи нарочно сложих Pointer 78 да удрят по-едри. И като ми удари тук в краката, така я засекох, че литна е там. А тя е толкова лека, че не можа даже да се засече. При засечката от фарча 3 метра. Ей го на. Бейби штук на Pointer 7-8. Ама като ви казвам, бейби. Има 20 санта, сега ще го мерна. Абе, а виж, даже не съм си затворил вирбела. Аз ще го смена обаче това вирбел. Докато снимам моята, се окая и Ники удари една. И неговата също на същия воблер, само че е по-малка. Пак пастърова разцветка. Явно тук в тая река обичат паструшки. Или има пастърви. Или има пастърви. Ето тук с Ники ударихме няколко. Той 80-ка, аз 70-ка, даже той 90-ка е неговата штука. Спрямо метъра, да, превъртяхме метъра с тези огромни пайкове. На 30 см воблер.
Я видим, аз я хванах на 30 см воблер. Ники я хвана на неговата на 25 см воблер. Сега ще ги пускаме. Ай, сега правим двоен релиз. Връщаме штучките там, откъдето са дошли. Пускай, пускай. Уникат. Поредната дребна штука. За сега е това. Единствената по-голяма, когато наистина беше хубава риба, удари на Ники. Обаче на същата примамка, само че цвят дъгова пастърва и остана в устата. Преряза го брутално. Много зверски го проряза. Мисля, че го има на клип как си фърля бъзицата. Ето иначе бейби пайкчето. И това е добре. На фона на нямането. Айде. Колко са остри зъбите на штуката, държи се само на предните си зъбци и ме е захапала. Ще трябва да я пусна малко по-отвисочко. Ей така, готово. И то по-живича го. И то, ей това е штучка, като предишната. Като предишно. А местото е топ, дето е удар. Не, хубава штучка. Поредната штука. Я кажи, каква те преяда? Преяден. Пусни я, тя ще се слайдне. Готово. А тук е бати местото добро. Излиза ли нещо, колега? Оп. Ехе, това какво са, бабушки ли са? Да. И тия са перфектната стръв за штука. Штука удари ли некоя? Нищо. Ево, че ми ага. Ма иначе по бабушки доволно. Да, не е баш доволно. Икаш мой повече. Мъкай, мъкай. А има ли едри штуки тук? Абе казват, че има. Преди съм ловил, преди години. Ага. Ама беше отдавна. Да. Успех. Доволно, доволно бабички, бабички. Бабички на корен. Той човек се мръщи, ама си е фанал 30 рибета. Е, тук. Значи, колкото и да се старая да увеличавам размера, те просто ми се подиграват. Е, това е рекордна малка штука. Вижте на какъв воблер. Вижте каква е штуката. Да не говорим за куките, които съм сложил. Куките са брутални. Мисъл канджи. Това, че куката е единична, изобщо не пречи на закачването. Напротив, дори ако рибата се закачи на такава кука, е по-трудно да се откачи и също да се изправи. Не случайно големите воблери за океански риболов с огромни единични куки. Виждате, ето го воблера, ето го воблера, ето го щуклето. Мисля да намаля воблерите, така че штуките да се увеличат, да се увеличи размера на штуката. До сега това е съотношението. По-малък воблер, по-големи штуки. По-голям воблер, по-малки штуки. Това е да върнем бейби пайкчето обратно.
Е, тук ще го слайднем по папура. Хоп, готово. Да порасне. И продължаваме да търсим бабичката му. Факт, че днес тия сработиха най-добре. Една примамка слайдер хванах едно щуче. Останалото на пойнтери между 7-8 и 6-5. Като един 6-5 беше изяден, на Ники му изяде. Бабушките горе-долу в водоема са с такъв размер. От 8 до 10 см. И другите са 5-6 см. Това е което видяхме в кофите на пувкарите. Наистина, тоя воблер е брутален с тия единични куки. Видяхте, дори и малки щуклета хваща. Да не говорим, ако нещо го лапне. Бате, бием те! Бием те! Фанах штука 15 санта. Да, ена е това. Сега ли изкара? Да, ена е това. Е, баси. Скинджал! Скинджала я бех пробил. Е, тук е с първото фулино. Ти гледай тук колко е добро. Бием те, вика, 15 санта. Да, бе. Аз превъртех метъра два пъти, бе. Превърте го, верно е. А ще ще я превъртиш и големия. Не знам с колко съм. Аз съм с 3. А, е, затова не е добре да идвате събота и неделя. За риба. За риба, защото мога да ви думнат. Единицата за какво е, бе? 28 грама. Единицата за какво е? Патрон единица 28 грама. За ярабици ли е това? За патрон. Да. Една нула. Помежду другото, ето го, Ники е хитър с оранжева шапка. Ходете събота и неделя, да, за риба. За да не усетите патрона. Да видите точно, аз не знам колко са съчмите, ама някой мога да разбере. Това да е кривива и сърна и тих. Майко! Стой, не мърдай, не мърдай! Хубава риба, обозли се обаче. Какъв размер, обаче ей Ана, ей тука, ей тъй, чая как дикна и ти. Се закачих воблер, аз помих, че върно е некоя читавата опът. Да, мами. Ми се забива в устата. Найс, е, вземи си това клещите. Още една риба. Поредната штука, вече им изгубихме бройката. Не бе, не бе, не бе, не бе. Тая е хубава штука. Стой, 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 стой. Как се набива? Чай, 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 аз ще я фана. Дръж това. Дръж дистанционното. Имаш ли ръка? Ей, много леко е фанат. Оха! Добре, бе, мой, добре, бе. Гепихме. Дай тук и пет, пройки тук. Ело да я. Добре, бе. Тък му такова дрона, човек. А? Та удари добре. Поряза ли те? Поряза ли те? Уха, завършихме с добра штука. Е, 45-ичка. Наистина мерна хубава риба. Много красива шарка. Чай, чай, мани готов въблес. Докато е такова. Готов. Ето най-накрая завършихме с мерна риба.
с уникално красива шарка. Ники му изядоха другия бяч, но поне един му остана. Намерих си втория. Извади штуката на деня, значи поне бегби пайкчета, фанахме и една юноша. Красива штука. Рибка. Кандидат штука е, не бе, тази си е хубава риба. 45 санта рибок. Пушкай. На това нема на този сняг, направо си е чук. Елата, не забравяйте да се абонирате, ако искате да гледате още такива штучки. И още пред те първа предстоят динозаврите. И да ударите камбаната. И да ударите камбанарията, да. Получи се екстра скубаница на дребни штуклета. Направо ги разцепихме, извадихме една 10 риби и още толкова имахме изтървани. А на Ники му изяда една, а общо взето получи се много приятен риболов. На 20 минути, на 15-20 минути удар. Верно е, рибите бяха дребни, обаче пък кефа беше на ниво. Не забравяйте да се абонирате и до скоро! Twitch, baby!